Ехо, здравейте! Най-накрая започвам да тегля прословутата томбола. Реших да го направя по метода А подарява на Б, Б подарява на В и така и А подарява на А. Сега започвам. Първото именце ще си го отделя някъде на страна, че да не го забравим после и А на кой ще подарява. Значи, Дани, ето, Дани, подарява на Ганушо. Дано да се вижда добре. Слагам ги на страна. Гануша от своя страна подарява на Трейси. Трейси подарява на Бубичка. Бубичка подарява на Барборанка. Ето тук има намеса на съдбата все пак. Няма отърване от мен Бубичка, сори. Барборанка подарява на Госпожица Кобрети. Най-дългия ник. Госпожица Кобрети подарява на Мариелка. Мариелка подарява на Хариелка. Хариелка подарява на Жижин или Джиджин, кой както го харесва. Момент. Жижин подарява на Захирка. Захирка подарява на Шайн. Шайн подарява на Рене. Рене от своя страна подарява на Мо 72. Мо 72 подарява на Деси Стара Загора. Деси Стара Загора подарява на Румик. Румик подарява на Лидия. Лидия подарява на Славена. После ще обясня защо съм го написала на ръка. Не, че е важно, де. Славена подарява на Сосми. Сосми, за малко да ги изтърва, подарява на Раиф. Раиф подарява на Александра. Александра подарява на Глупи. Глупи подарява на Алегория. Алегория подарява на Терпсихора. Терпсихора подарява на Аси. Аси подарява на Силви. Силви подарява на Калинчето. Калинчето подарява на Джули. Джули подарява на Силвиди. Силвиди подарява на какво е това? Магаре. Магаре подарява на Полизо. Полизо подарява на... Не останаха много. Примерно Италяна. Италяна подарява на Бия. Бия подарява на Цветче. Цветче подарява на Яна от Видин. Яна от Видин подарява на Рени ВМ. Рени ВМ подарява на Джема. Джема подарява на Веси 123. И съответно Веси подарява на първото изтеглено листче Дани. Това е. Чао, до скоро, дано сте доволни с избора си. И най-важното е, че накрая всички ще имаме един страхотен спомен от първата годинка на децата ни. Айде отивам да го качвам. Чао!